В музикалните среди, човек, усещаш ли съпорт повече или усещаш повече хора как се опитват да ти подливат вода? Честно, просто ми е интересно. Хората, с които се обграждам, от тях усещам съпорт. Винаги ще ти се наложи да работиш с хора, които не са ти особено приятни, дали ще отидеш да пееш някъде и някой ще се заяде по някаква причина с теб, или пък в процеса на работа ми се е случвало да правя песен с човек и човека след това да бави супер много частта, която той трябва да свърши. Това си е опит и общо взето съм се научила, че до последно да съм леко невярваща, за да може да съм приятно изненадана от това, че имаме финалната версия. То даже не ниски, просто никакви очаквания за съпорт. Дали има в музикалните среди, ми смятам, ако си с готини хора за обграден, хора пък, които те подкрепят по някакъв начин, смятам, че ще намериш такива, които да бъдат зад тебе и които да ти дадат по един лайк, както се казва, по един шер. По един шер да те споделят на стори. Не е толкова трудно. Шерването отнема секунда. Че абсолютно всеки един коментар е важен и всяко едно харесване, така че просто не се пестете от към това. Лайквайте, коментирайте, дори може да не го изгледате, както се казва, защото аз някой път нямам възможност на всички да ги изгледам, но хората, които са ми близки, съпортвам, коментирам, лайквам, защото наистина гледанията са важни, наистина е така. Хората споделят ежедневно толкова много сторита за всякакви безмислени неща и ако видиш, че някой има нужда от някакъв вид, не точно помощ ми, съпорт, отнема точно 2 секунди. Другия въпрос е, че може би просто те не искат. Който иска да съпортва, който не иска да не съпортва, това си е негова работа. После няма правото, ако някой успее, да казва, аз го знам или така, защото... Със сигурност има някаква конкуренция, но интернет е толкова голям, че аз по никакъв начин, примерно, не намирам конкуренция между теб и мен. Ние сме тотално различни. По-скоро, хора, които си помагат един друг и другото, което е да не се сравняваш с никой. Като успех, аз това, примерно, се опитвам да си го наложа, защото всеки си има свой собствен път, свой собствен момент и ако работиш, нещата ще се получават. Това е. Има някои хора, които обикновено като сте за... Вие знаете кои са. Да ни споменавам името от Пернике. Илонка се казва. Които са там за вас, да, технически се едно, нали, физически са там, но в момента, в който, примерно, казвате или споделяте, че искате да развивате нещо или тръгвате да го правите, или почват такива ни леки коментари да пускат в реалния живот, или забелязвате как се отдръпват или правят някакви сещи се, чуваш зад гърба си. В момента, в който избереш да си себе си, да си автентичен и не само, да гледаш кое за тебе е най-добре, много хора почват да изчезват. В крайна сметка разбираш кои са истинските хора около тебе. Връзки няма значение дали са работни, приятелски, всякакъв вид връзки. Наистина си мислих, че ако повече неща харесваш в себе си, тук не говорим да бъдеш самовлюбен, нали? Пък и в крайна сметка да ви кажа, всички имаме нужда понякога да бъдем самовлюбени. Да. Някой път имаш нужда просто да се почувстваш, както да се чувстваш. Тогава нещата ти се получават, нали? Когато си окей. Не можеш нон-стоп да си в грайнда и да си кажеш, боже, защо не ми се получава нищо? Чай малко, почини си, отиди вкъщи. И още се уча, че трябва да има баланс. Искам да свърша максимално много неща. Ако днеска през деня не съм свършила супер много работи и не съм изморена, някакси не се чувствам окей със себе си, но работя по това. Плюс това смятам, че наистина сега сме млади и сме късметли, че правим това, което обичаме. Сега се конкурираме и с какво? С изкуствения интелект. Не може да се конкурираш с изкуствения интелект. Не защото е по-добър от теб, защото не е същото нещо. Масовия зрител, особено и слушател, тия по-малките сега, които са родени и вече имат лаптоп, са излезли с него в ръце. На тях наистина това за качество или за такова не знаят разлика много. Аз това забелязвам. Те се радват на AI. Те се радват на факта, че могат да натиснат нещо и се почувстват, че могат да създадат всичко без да са го създали. В един момент, когато хората започнат повече и още да ходят на концерти и видят разликата между това да слушаш един истински изпълнител и това да чуеш една AI песен, нали, на която няма как да отидеш на концерт или дори да отидеш на концерт, то пак ще е с някаква дигитална нали, холограма или... Разликата ще е от небето до земята, така че смятам, че и това ще си има време, но сега аз ако видя една AI снимка или AI видео, веднага мога да направя разлика между здравейте, днес ставам на 105 и искам някой да ми честити рождения ден и отдолу виждам майка ми как е написал честит рожден ден, да си жив и здрав. В един момент с музиката става по същия начин, но че българска песен е AI. Това са прозодиите или така наречено бъркането в ударението. Музиката прави смене. Да, това не е AI песен, това не е AI. Музиката. Музиката прави смене чудеса. В песните трябва ударенията да бъдат същите, каквито са си по принцип. Да. Примерно в песента на Белослава, колкото и да е яка, музиката прави с мене, трябва да е музиката прави с мене чудеса. То трябва да е друг текст.
текста, Да, за да но стане. вижте, Да. че не звучи. Да. Тук в случая някой е направил грешка, която той е преценил и е станал музиката. Да. Но в AI песните, тъй като там няма български, а има руски. Руски, те от руския вадят български От по руския някакъв вадят начин. български и съответно може да видите много погрешни думи с погрешно ударение Да. и по това нещо може да разберете, че е AI. Ама също така има някакви изпълнители тук, които не са AI, които правят същите грешки и прозодии, така че пък... Да, нали, това не е... Малко е на канта. Ох, чакайте, че ми звънат, но след малко ще отговоря. Това е от нас за сега. Благодаря ви, че гледахте. Отидете, вижте в описанието да последвате Венета в YouTube, в TikTok, в Instagram. Ячо също. И пишете мене. какво да снимаме или Пишете какво да запишем. снимаме, да, защото ние имаме много интересни идеи, ма нека да видим и вие какви идеи имате за нас, какво да правим. Добре, Чао, благодаря за чао! поканата. Бай! Чао!